От протестите, не от нашите, от протестите имаше едно момче, което се направи на шут и демонстрира Волен Сидеров. Сега не знам кой е това момче, но много ми се иска той да дойде тук, за да види, че ние сме добронамерени, че ние искаме да намерим общ език, българския език, на който да си говориме в името на България и за България. Преди всичко да има съгласие между така наречените онези и които сме тук тези. Ето защо искам да ви припомня, че за първи път от 1333 години от създаването на България, този преход, който е така наричан 23 годишен преход, никога България не е така тормозена и ограбена не от чужди, а от свои! От свои! И аз искам това момче, за което говорих и до мен от дясната ми страна. Бих искал да види наша демокрация, че може да говори сред нас и да изрази каквото и да е мнение. Без да го нападаме, даже ще му ръкопляскаме. И нека той, като демократ, да избере един от нас и да го закара пред техните протести. Да видиме какво ще стане. Ще викат оставка, без да знаят за какво я искат. Не може нещо да го искаш и да нямаш за него аргумент. Не, те знаят, ама им е забранено от тия, които стоят зад тях. Затова, приятели, които сте против, помислете си какво ще стане с България. Бъдете разумни, разумни и не се поддавайте на провокациите, създадени от така наречения реформаторски блок, реаниматорски и другите. Антоне Качанова, какво прави тук, ако обича? Не, нищо не бъде. Вие не сте Антоне Качанова. Ето правим кръгла маса. Елате. Какво правите тук? Може ли да им кажете? Да. Антоне Качанова. Има ли проблем? И Сорос да дойде, има ли проблем? Вие сте разчици, нали? Говорим, добър ден, как сте? Много добре. Много добре. Те не искат да кажат, защото явно не знаят какво да кажат. Кажете нещо. Радваме ви се и ви следим. Много се радите. Не ми следите. Ви следим. Не знам какво, кажете ми. Така, какво търсите, кажете? Не, нека да бъде сега. Много ми моля да бъде видно. Има хора, които протестът. Да, ама кажете вие нали сте отявлен човек? Той ще осъзнава и минало иззнае. Кажете. Нали се осъзнахте? Браво, осъзнати вече има. Имаме един! Вече имаме един! На наша страна! Браво! Браво! Единство! Единство! Господин Тихо, как водите на колата? Единство! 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 Какво ще отговорите на това, че казва, че сте се осъзнали? Защо не да? Кажете. Какво правите на контрапротеста? Какво правите вие на контрапротеста? Ами аз го отразявам, а Аз вие? също. Ама защо, нали вие сте против това правителство? Вие отразявате всички митинги, нали? Той не може да е против. Той трябва да бъде заедно с нас, защото ние сме всички. Кажете, защо ви дойдохте тук? Какъв е повода? Ами контрапротеста, в смисъл протеста в подкрепа на Орешарски. Вие за това ли сте дошли? Ами да го отразя, да. Ми аз. Ама нали казвате, че... Какво е нали? Защо... Кое е нали? Не може да се отразява? Не може да се отразява, но става против, Благодаря сте ви. против протеста. Отразявайте протести, защото там почва хорота сега. Ама ама ние ви питаме вие защо сте тук. А вие защо сте тук? Ами да го отразя контрапротеста. И аз да отразя Ама вие контрапротеста. дойдохте днес за първи път. Не е верно, за втори път.
Другия И на път, кога сте 16, били? на 16 август. Ай, с нощи беше най-отици в групата на ГЕРБ. На ГЕРБ. На ГЕРБ. Отразява това, което е обективно. Напротив, ето сега всичко снимам и го качвам. Къде го качвате това нещо? Във Фейсбук. Подкрепа на кабинета ли сте? Чакайте, че не мога да ви видя малко Кажете, така. подкрепа на кабинета ли сте? А вие в подкрепа на кабинета ли? Да, а вие? Аз отразявам. Какво отразявате? Като какъв? Протеста. Ма като какъвто го отразявате? Като свободен гражданин и журналист. Журналист или свободен гражданин? Всички журналисти са свободни граждани. Коя медия сте били? От коя медия сте? Кажете. Очевидно от човек от коя медия. Вие от коя медия сте? Аз нищо не съм направил. Не съм Не ви казвам, че сте направили нещо. Тогава? Просто питам от коя медия сте, защото казвате, че сте журналист. Всичко поствам във Фейсбук. Ама Това е в журналист момента сте? най-голямата Журналист медия. Да, Не е най-голямата медия. Журналист в сте. момента е най-голямата в медия. Журналист сте. Как се финансира Фейсбук като най-голямата медия? Сигурно Сорос я се финансира. Не знам, вие ще кажете. Чакайте да се виждаме. Виждаме се, аз ви виждам много добре. Не, да се вижда в камерите. Не ли виждате? Виждам бе. Добре. Как го допуснахте? Аз Фейсбук проблем няма няма. не може да се Как ви пусне. допуснахте? Напротив, може. Тогава. А вие с каква цел? Аз съм най-отицен. Здравейте. Ето, легитимирам се. Не ви е тук в Как ви допуснаха до тук? Много сте смешни, дайте ли? Има нещо смешно. Много смешни да се с вас. Защо? Защото виждам, че сме заедно днес. Тук сред нас, господин. За да ви видя. Не ви ли е неудобно? Не ви ли е неудобно? Аз това искам да ви попитам. Защото нищо не искате да кажете. Абсолютно нищо. От коя партия сте в момента? В момента от никога и никога не съм бил партиен член. Вие не сте бил партиен член? Не, никога. Защо Никога не дойдохте съм бил на партиен протеста? член, съжалявам. Като журналист не съм могъл никога да бъда партиен член. Вие мислите, че сте обективен, така ли? Вие сте забравили. Всеки има право на позиция, както и вие. Ако може да не ме настъпвате. Не съм и настъпвал. Не съм. Видете от тежната страна, при оставката, които искат господин. Там ги отразявам 20... Как отразявате? Какво отразявате? Нищо не отразявате. Репликата, че някой много Вие се смешно явявате като един провокатор в момента. Не, мен ми е смешно това накацане, защото няма да явно друго Ама не, събитие. искаме да говорим с медиите, напротив, вие нали сте от медиите. Да, ето, Ще говорим с А вас. вие говорите против това правителство. Защо Еми точно така, ето, правилно, добра дума каза. Аз съм безпартиен. Добра дума каза. Бях някога. Точно така, който иска, идва, няма проблем, нали? Така, е това. Има ли проблем? Няма. Ми няма. За вас има ли проблем? Очевидно няма. Снимате господин Троцки. Нищо не отразявате. Защо тогава сте против това правителство? Ами що? Нали сте обективен журналист, доста против правилно. Защо сте против? А няма човек право да бъде против Ако нещо сте или за журналист, нещо. вие трябва да отразявате обективно събитията, да не да изказвате крайно Аз мнение. да не съм тухла в стената. Не, напротив, Да не не съм сте тухла в журналист стената. ли сте или сте пристрастен към някаква политическа сила. Всеки има трябва да Питам ви има... журналисти, защото журналиста работа обективно да отразява събитията, които се случват. Аз съм гражданин, който трябва да Преди има малко гражданска казахте, че сте позиция. журналист. Да, журналист, гражданинът може да бъде журналист. Аз съм Нали? сигурен, че човек се роди, всеки един от нас е гражданин. Сливката ви е просто показател. Отразяване. Те ни отразиха канибалите, приятелите на Обама. Кои са приятелите в Сирия на Обама? Те ни отразиха муджихидина, който... Мегафона като журналист за какво ви е? Не знаме то като гражданин за какво ви е. Всеки има право да си носи каквото иска. Но нека сте журналист, за какво ви трябва? Не, аз искам си поговоря с човек. Не бе, ма, къй сега? Питам го, ще казва, че е журналист, а носи мегафон. Защо? Кога журналистите носят мегафони? Някой може Ние да го ми знаем, казва. ние го знаем. Аз журналистите ги виждам, хората с камери. Ние ги знаем. Той това търси конфликта. Общуват с хората. Аз не търся конфликт, аз си седях спокойно, вие дойдохте, почнах да ме питате. Дойдох да се интересувам, защо сте тук. Аз не ви питам нищо. Аз просто Имате право, следя и питайте, наблюдавам. нали сте граждани. Аз като граждани ви питам, защо сте тук? Чакай само. С мегафон, а претендирате, че сте журналист. Дошли сте да обективно да отразите събитията или сте дошли да търсите провокации? Това ще го в телевизията ще Нека го аз не се притеснявам. Не се притеснявам. Защо? Искам да знам, господина. Те се търсят конфликти, разбираш ли? Дей. Аз няма да се конфронтирам с никой. Да, но се Оставям ви да се разберете двамата. Аз Не, се не, отивам. господин, Чао. чакайте, чакайте.